Добър вечер, скъпи дечица! Днес ще ви разкажа една приказка. Имало едно време една малка кибритопродавачка. Тя била толкова малка, че баща й лесно я малтретирал и е пращал да продава клечки за кибрит, за да може той да си купува хубава карловска ракия. Една нощ, бесен от това, че няма повече ракия в шишенцето, татко изпратил дъщеричката си да продаде клечки, за да му купи ракия и да се върне, за да бие и да изкара хубаво новогодишната нощ. Момиченцето се разхождало в студения град и гледало светлинките на панелните блокове. Толкова искало да се намира някъде там, сред печени гъски, защото то самото не си спомняло кога било яло. Но все пак от време на време намирало някакви огризки от портокал по кофите за боклук, с които си набавяло преди всичко витамин С, но и някои витамини от Б-комплекс. Като видяла, че няма на кой да продаде клечиците, а я очаква цяла нощ на минус 39 градуса, момиченцето запалило клечицата и започнало да си грее едната ръчичка, която вече била почерняла от студ. И едно от поръччетата вече се ронило и паднало на тротуара. То все пак се опитало да задържи ситуацията и си нагряло черната ръчичка върху пламъчето. И по този начин всъщност тотално изгнила. Красивото момиченце без една ръчичка решило да запали и втора клечица, да си стопли краченцата, които били залепнали за паважа. Това, разбира се, не станало, защото клечиците били мокри от сълзичките и тя се чудила какво да направи и умряла. Така вече не усещала глад, така вече не усещала и болка. Не усещали и болка всички онези дебели хора в панелните жилища, които яли огромни, хубави, тлъсти пилешки бутове, внесени от Америка, пълни с разни химикали, които подпомагат растежа на костите. Дошла сутринта. Хората излезли на улицата, за да се купят козунак. Защото на 1 януари първото, което ти хрумва, е да ядеш огромни парцали козунак. Един чичко се спънал в трупчето на красивото русокосо момиченце и казал: "Махнете този труп от улицата, бе! Днеска е празник! Може ли да хвърляте трупове на дечица по улицата точно на новата година? Как не ви е срам? Къде са властите да изчистят тротуарите от мъртви дечица?" Поуката, мили дечица, е да си пазите крачетата и ръчичките от студ. За целта, моля се да се обърнете към родителите да купят специални матраци на много изгодни цени, както и одеялца на нашата фирма. Купувайте от нашата фирма и всичко ще бъде наред. Приятна вечер!